И продължаваме сега с рубриката ни Приемно време, в която търсим отговори от кметовете във връзка с местни проблеми. Мартен е най-близкият град до Руса, само на 5-6 км в посока Силистра. Неведнъж сме ви водили там. Има около 4000 жители и се слави като атрактивно място за живеене с привлекателни имоти и бърз и лесен достъп до Русе за работа там. Какви са проблемите обаче, които формулират хората и какви отговори дава кмета на града Димо Тонев? Роман Сушков сега търси отговорите на живо от Мартен. Романе, заповядай. Привет отново от Мартен. Така е, близостта с Русе е нож с две остриета, най-малкото заради тежкия трафик или замърсяването на въздуха от близката промишлена зона, но ето мнението за начало на няколко жители на Мартен. Улиците са в окаянбит. А има много други проблеми, но като цяло това е. Проблема с трафика на Дунав мост. Тировете в двете посоки е много натварено движението, затруднява ни работата. И създават хиляди проблеми за болни жени, за линейки, за раждащи и тем подобни неща. За мен е специално проблема на Мартен е мръсния въздух. Може би от индустриалната зона на град Русе. Доволни сме от... И ние сме много доволни. Доволни сме от кмета, гледа се работата. Трябва да се направят улиците. Например, една беседка е тука за нас, които стари жени си пием кафето и седим на тия пейки. Ама то някой път вали, някой път духа. Една беседка е тука... Да се направи, така ли? Да се направи. Така, сега продължаваме с Димо Тонев, кмет на Мартен. Ще опитаме да отговорим на всички тези въпроси. Виждате колко разнообразни са проблемите, които споделят хората. Ще се върнем към тях. Но първо, господин Тонев, здравейте. Първо за факта за скоростта, с която река Дунав яде бреговете на България. Много хора не си задават този въпрос и тази тема като че ли ние не я развиваме. Тя ще бъде с продължение, сигурен съм. Здравейте. Да, това е много важна тема. Не само за нас, които живеем и до реката, но и за цяла България. Все пак става за държавна земя. По поречието на река Дунав, десният бряг, най-бързо ерозиращия бряг по поречието на река Дунав е нашия бряг, Мартинският бряг. Това е по доклад на АППД. От тази страна на екватора десният бряг ерозира. За последните 100 години по този доклад минимум 5000 декара на област Русе са заминали. С две думи сме ги дали на румънците. 5000 декара? Доста внушителна цифра като земя. Това е 5000 декара сме ги дали на румънците. Тук даже се вижда последната преграда. Ако и тя падне, остава 10 метра до жилищните домове. Нашия оператор опитва да покаже реката. Малко е трудно, светлината е особена, но трябва да кажем, че дори и аз мога да свидетелствам, че този бряг в последните няколко години е намалял поне с 40-50, ако не и повече метра, което виждаме тук. Видимо е намалял, точно не мога да кажа, но драстично е намалял. И да се надяваме все пак, че ще вземат някакви мерки. Нееднократно сме сезирали компетентните институции. Последно ни обещаха, че ще започне проектиране за укрепване на тази брегова ивица. Става въпрос за километър и 800 метра от индустриална зона Тегра до бившата подстанция. И това е по цялата река една голяма тема, към която ние ще се върнем, защото пак топката, както се казва, е в полето на държавата. Да. Ами сега да не бягаме ни от отговорността. Хората в анкетата питат, кога ще оправят улиците? Те са за ремонт, канализацията, чистотата на въздуха. Откъде да почнем? Улиците, хайде. От улиците да почнем. То, всяко едно населено място, 4 проблема са основните. Едното е пътната инфраструктура, отпадъците да са изхвалени, с две думи, да е чисто тревата, да е окусена и нощно време лампите да светят. Инфраструктурата при нас е доста стара. От 40 години, откакто са асфалтирани улиците, всяка година се мъчим леко да ги закърпваме около
400-500 метра да асфалтираме улички, което е крайно недостатъчно, защото ние имаме 66-километрова пътна мрежа в нашето населено място. Нали? Разбирате, че с тези темпове абсурд е. Какво ще се случи в най-близко време, защото наистина разполагаме с минута-две? Да се надяваме в най-скоро време да се стартира така дългоочаквания и важен проект за канализацията на нашето населено място. И ако се реализира този проект, улиците може би ще се асфалтират и един от проблемите ще отпадне. Въздуха, каза един от мъжете в анкетата. Да, наблизо има промишлени предприятия, от време на време има миризми. Ние се разделихме напоследък на миризми. Да кажем, че вие сте химик, доктор, инженер. Да, това е хем предимство, хем и недостатък да живееш с индустриалната зона в такава близост. Има компетентни органи, те трябва да се произнесат какви са веществата, дали са вредни, дали не са вредни, на какво мириш. Ние не можем да кажем, ние можем да усещаме и който усеща, нека да сигнализира. Но си има органи, които те трябва да се произнесат за какво става въпрос. Трафика с камионите няма да го покажем сега, показвали сме го хиляди пъти, хората пак се оплакват обаче. Да, трафика, все пак сме благодарни, до известна степен се облегчи трафика, защото беше почти стигнал до нашето населено място, всички знаят. Да отидем до областния град, 5-километровата отсечка, вземахме за 30-40 минути минимум в най-добрите случаи. Сега между двете кръгови се струпват тежкотоварни автомобили, да се надяваме този проблем също да се реши, но също трябва да се реши на държавно ниво, като се изгради нормална система за цяла България. Нека да кажем само за тези, които не знаят, че Дунав мост, третия, който чакаме, някъде тук в района на Мартен трябва да бъде, нали? Да, след индустриална зона Тигра трябва да започне. Добре, ами последно беседка ще направите на пенсионерите, беседка там, срещу кметството? Срещу кметството можем само да ги приютя, но беседка може да им изградим някъде в посредствена близост, за да са доволни. Благодаря, Димо Тонев от Мартен, надявам се и тези проблеми, които съществуват, да бъдат решени, защото мястото наистина е прекрасно, на брега на реката. Когато дойдете до Русе, заповядайте да видите и град Мартен. Прекрасен е. Благодаря ти, Роман, за това пряко включване.